Коста, хора! Клипът нещо бъгна. Не. О, искам да кажа нещо. Това е моят сервер, аз го създадох и всички хора почнаха да го следят. О, и ето го Дани там. Ей, Дани! Дани! Крещиш много силно! Знам! Той ги е написал на заниманията. Чих, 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 чих. Виж. Това беше най-лекото. Някой да държи телефона за малко да им покаже как се връзват обувки. Дръж телефона за малко. Към обувките ми го разчи. Към обувките. Ай, Вероника Семкова, сега ще... Мишо? Добре, Дани, където отиваш, отивай. Ето Вероника. И момчета. Лапайте си го, ако сте. Четвърти В клас. В клас са смотани. Четвърти В клас са смотани. Ела в асансьора. И имат един бавно развиващ се гей мед. И той какъв е? Дебел гей. Добре, гледай натам и снимай. Съжалявам, хора, но държа телефон, така че няма как да ме виждате дясната ръка, така че дън. Вижте, направих си фризби в Майнкрафт. Това е вид мод. И приятелят ми се скри. Няма модове, всичко е в Майнкрафт. Без модове, защото всички модове са написани. Има мод да показвам неща. Развален асансьор. Ще ми развалиш камерата. Накрая. И ще кръста новия си клип развалена камера. Развалено фризби. Ух, това боли. Да, ма, това боли.